компромисите, които направиха и двете партии по отношение на своите политики, посланията към избирателите, гласуването на един бюджет, който не изпълним, хвърлянето на страната в един хаос. Всичко, което до този момент се случи, е в противовес на именно на желанието на продължаване промяна Демократична България да променят един порочен модел, а те станаха част от него. Това е най-голямата грешка, най-големия порок. Ние го заявихме нееднократно, че това по управление трябва да приключи, защото то първо е вредно, второ грабва българските граждани. Така едно управление на тежки пазарлъци и компромиси. Така че в тая посока БСП няма никакви колебания, че трябва да отидем на избори.